Здравейте! Сега ще направим един бърз преговор на Comparatives and Superlatives. Сравнителна и превъзходна степен. Тоест, когато казваме той е по-висок от нея или тя е най-красива в целият клас. Прилагателните думи, които сравняваме, се делят на две големи групи. Къси и дълги. При късите, прилагателните са съставени от една или две срички, а при дългите са от две, три, четири, пет или повече срички. Нека разгледаме първо късите прилагателни, късичките думи. Те са само от една сричка. Ако, например, имам думата tall, висок, за да стане по-висок, аз трябва да добавя er. Тоест, когато казвам по за къса дума, добавям на края на думата наставката er, taller. Ако искам да кажа по-висок от, казвам taller than. Тоест, жирафа е по-висок от слона. The giraffe is taller than the elephant. По-нисък ще бъде shorter, по-малък ще бъде smaller, по-голям bigger. И винаги, когато сравнявам две неща, така че винаги ще има ден другото. Например, китът е по-голям от слонът. The whale is bigger than the elephant. Когато е дълга думата, е по-лесно, защото повече прилича на български. Тогава по трябва да запомним просто думата more, която се слага пред самата дума. Красив е beautiful. По-красив е more beautiful. Maria is more beautiful than Anna, for example. The snake is more dangerous than the frog. The dolphin is more intelligent than the spider. При дългите думи имаме more отпред думата than. При късите думи имаме наставка er. Когато искаме да кажем най и имаме къса дума, отново е наставка est. Fat е дебел. Когато искаме да кажем най-дебел, ще кажем fattest. Но отпред не трябва да забравяме, че има the. The fattest. The thinnest. The cheapest. Вече е най-евтин. Как ще кажем, например, гепардът е най-бързото животно в света. The cheetah is the fastest animal in the world. Ако искам да кажем най-евтин от всички, най-бърз от всички, най-тънък от всички е of all. The fattest of all, the thinnest of all, the cheapest of all, the fastest of all. Когато говорим за дълга дума, отново най е дума отпред, която слагаме. The most. Ако искаме да кажем най-удобен, the most comfortable от всички. Of all. The most difficult of all. Как ще кажем, червената тениска е най-скъпа от всички. The red t-shirt is the most expensive of all. Така, както казах, късите думи са от една или две срички, а дългите са от две, три, четири и прочие срички. Както виждате, две се повтаря. Защо? Защото ако думата е от две срички и завършва на Y,
защо тя може да се счита за къса или дълга. Обикновено, ако не завършва на Y, се счита за дълга. Тоест, при friendly можете да кажете more friendly, the most friendly или friendlier, the friendliest. При clever по-добре да казвате more clever и the most clever. Има и прилагателни, които имат по-особена, сравнителна и превъзходна степен. Това са прилагателните добър, лош, далечен, good, bad, far. По-добър ще бъде better, а най-добър the best. Good, better, the best. Лош, bad, по-лош, worse, най-лош, the worst. Bad, worse, the worst. Далечен, по-далечен, further, най-далечен, the furthest. Far, further, the furthest. Те се учат на изуст. И накрая ще ви кажа как се прави сравнение с толкова колкото. Тоест, Мария е толкова красива, колкото Тамара, означава, че са еднакво красиви. Мария е толкова красива, колкото Тамара. Това е много лесна конструкция, защото на английски и толкова и колкото е as. И по средата просто слагате думата както си е. Става Мария is as beautiful as Тамара. Fanny is as lazy as Ronnie. Тоест, тук няма значение дали е дълга, кратка. Просто слагате думата между две as. Fanny is as lazy as Ronnie. И става Fanny толкова мързелива, колкото Ronnie.